Здравейте хора, днес е 26 април. И въпреки, че сме 26-ти, това тук все още не е направено. Затова днес ще го оправим. Ще леем бетон. Това е дъската, която ще използваме за куфража. Бележим и режем. Точно 78 см. Преди да монтираме дъската, изчуквам този бетон, който стърчи, за да може дъската да прилепне плътно по този бетон. След като излишният цемент е отстранен, трябва да почистим мястото с прахосмукачка. Това се прави, за да има по-добра спойка между стария и новия цемент. Мястото е почистено, може да монтираме куфражната дъска. Куфражната дъска е монтирана, още нивелирана. С този хубав нивел. Роско. И освен, че е нивелирана, тук да равни, разстоянието тук и тук е едно и също. За да бъде естетически малко по-добре издържано. Сега отиваме да забъркаме едно бетонче и се връщаме да го налеем. И за днес сме готови. Готови сме да забъркаме бетона. В този голям лиген изсипваме почти една кофа филц и половин кофа пясък с половин кофа цимент. За да се получи 3:1 спрямо цимента. Цялото това нещо е объркано на сухо. Мисля, че материала стана прекалено много спрямо това, което ще ми трябва. Затова ще отсипя половината в тази кофа, който ще го забъркам малко по-късно, тъй като не мога да го ставя, защото част от пясъка беше влажен и всичко е вече мокро. Просто ще го пресипя тук, за да може по-лесно да го объркам, защото е доста трудно. Пресипахме част от материала в отделна кофа. И време се захващаме към същината. Ще направим бетончето не много мокро, трябва да бъде леко сухо, но преди това трябва да намокрим тук стария цимент, за да може да направи по-добре спойката. Така че се захващаме за работа, ще ви покажа крайния резултат, защото е трудно да снимаш, да бъркаш, да мажиш и ще стане малко мръсно тук и така. Очаквайте след малко крайния резултат. Здравейте и добре дошли в новото ни видео. Ние сме Дидо и Кали и в този канал споделяме видеа на различни теми, предимно за живота на село. Споделяме опита си в отглеждане на зеленчуковата ни градина, показваме ремонтни дейности по нашата вила, понякога и вкусни рецепти, които вече са позабравени. За тези, които сега попадат на нашия канал и не са гледали наши видеа, искаме да ви приветстваме с добре дошли. Ако съдържанието ни ви допадне, може да се абонирате с камбанката, да коментирате и да дадете по един палец нагоре. Това наистина ни кара да се чувстваме оценени. Благодарим ви! Дидо, тук сме, докарахме материала и сега почваме да разтоварваме. Здравейте, приятели! Днеска е 28 април и както виждате, крушата прелива от цветове. Надявам се тия цветове да станат круши, но днес захващаме с малко хамалска работа. При мен е моят приятел Любо. Сега ще ви го представя и него.
питай, ма какъв е план за деня и като кажа да това е Любо, кажи нещо, здравейте и така. Снима ли се? Да бе, снима 20 секунди. Няма здраве. Тикаш за едно малко за отскок. Това е Любо, той днес ще ми помогне да изпълниме плана. Здравейте, приятели. Питай, ма какъв е план? Ай, кога да ги поздрави и тогава те питам. Ами да, аз викам, това е Любо, кажи здравейте тогава. Тори добъл. Тори добъл. Здрасти, Дидо. Какъв е плана? Чакай, бе. Чакай, вика, какво се чака, бе? Аз взимам нещата по ръце. Не знам какъв е плана, бе. Виж, викам, питам към плана, сега не знам към е плана. Това е Любо. Здрасти, Любо. Здрасти, Дидо. Какъв е плана за днеска? Плана за днеска не е много ясен, но като цяло трябва да те подготвя, че ще местиме много неща на някъде, в някакви различни посоки. Тук има една мивка, която трябва да слезе долу. Отгоре има едни железа, които трябва да дойдат тука и ако ни остане време, ще преместиме масите долу в гаража. Еми, да започвам? Да. Айде. Идеята на този шкаф, да го пренесем тук, беше, че тук е добре да има мивка, тъй като водата е на лесно място да се вържи мивката, а това отдолу може да играе ролята на сифон. Въпросът е, че това нещо седи цяла зима навън и меко казано се е скапало. Затова поставяме го тук, но няма да го използваме. Това просто ще бъде план за в бъдеще някога, когато ще го използваме. Лошо разчистваме, а виждате, че тук има товарена една камара буклуци. Тези буклуци са гумени подложки за детска площадка. Такъв тип настилка. И тези плочи ще ги използваме да наредим някъде, може би тук отпред, пред гаража, за да не се плъзга джипа. Или някъде горе в градината. Това са гумени плочки и мисля, че са много удачни. Те са тук благодарение на Любо. И сега, приятели, понеже Дидо е зъл гений и експлоататор, голям експлоататор, ще трябва да пълним тези кофи с пясък и да ги качваме нагоре. Това е безплатен фитнес, няма да искам пари. Така, сигурно се чудите защо го правим всичкото това. Просто това тук е пясък, а тези окопи ги направих снощи, докато се прибирам. Почвата е прекалено мека и не е окей. Затова ще отнемем малко от нивото. Ще ги качиме горе да заравниме и ако остане време, може да наредиме тук някакви плоскости от тези, за да не се окопаваме по този начин. Но като цяло тук трябва да се смъкнем нивото доста. Така че се залагаме за работа. Докато сме на обекта и мъкнем кофина нагоре, за да заравниме, се сетих, че и тук е хубаво да бъде равно. Тук виждам два огромни камъка, които е непосилно да ги преместиме. И това, което ми хрумна, е да ги заринеме с земна маса от тук, така и вече трябва да падне нивото. Това с цел да може да вкараме колата ето тук. Да може да я тръпнем максимално навътре към двора. Но тази ламарина тук ми навява мисълта, че най-вероятно отдолу би трябвало да има шахта. Сега ще я разровиме, ако няма шахта, го зариваме. Ако има шахта, го мислим в движение какво да правим. Така че сега ще махнем тази ламарина. Докато Любо си играе тук, на камиончета в пясъка, аз ще свърша много отговорната работа да запаля тези буклуци, за да може да вкараме колата там, понеже всичко е тръни. Оказва се,
фалшив сигнал. Тези ламарини не знаем защо са там. Ето тук имаше една, която също ни подведе, тази. И си мислехме, че просто има дупка за септична яма, което е най-логично да бъде тук, защото тук е пътя. Ако нещо трябва да дойде лайнарка или не знам как се казва, камиона, който трябва да извози говната от тук, тук е най-логичното място. Но нямаме такава шахта, яма и каквото и да е. Така че започваме тази мека маса да я преместиме тук, да заравним и започваме от стената насам да редиме тези плочи. Поне това е за момента, после може и друго да правим. Айде! Почваме да видим какво ще направим. Не е хубаво, ама мерака е по-голям. Временно! Бат Любо, какво направихме? Постарахме се малко, каквото направихме, се вижда. Сега ще видим дали има резултат от цялата работа. Айде да завъртим кулите да видим какво ще стане. Айде. Красота! Значи ще трябва да на 4-4 окараш да не кара да те буксува. 4-4 не прекъсна това! Знаеш колко харчи това? Само тук ще го включиш. Ама то се включва като слезеш от колата. Като слезеш от колата? Не, тук има ни хъбове, къде се включва. Не е от ручката отвътре. Това ми виждаш ли какво бе на мене? А като стани кално... Айде вкарай твоето видиме. Тя е вече постоянно 4-4, ще виж, че няма да такова. С 35 маневри стават нещата, ама не е това идеята. Кошкаеш? Много хубаво. Играхме си цял ден. Ама виж сега, това не пробуксува. Е, това не пробуксува, ама 15 маневри, виждаш ли? Е, 15 маневри са. И тук в момента този джип не може да излезе така директно. Тук не може да сви толкова на 90 градуса. Да. Разбираш ли? И ти пак трябва да го пуснеш, да го върнеш и тогава да идеш. Да. Сега махай тази баракуда от тука, защото трябва да вкараме масите тука. Направихме нещо. Сега ще видим какво. Другия вариант е като идвам с джипа отдолу. Газ. Директно го мушкам тука. И се правя така един завой. И задна и го изкарвам на там. Да. Това е единия вариант. Просто да, ще го вкараш малко с това чупка в предните. Защото предните губи няма да буксуват така в този случай. Да. Само задните вече накрая могат да изфърнат тия.
Ела. Изморили се? Не. Всички искаха да изчистим тук тая кочина. И днес ще направим точно това, хора. Ще преместим тези маси долу в гаража, за да освободим тук площадката и най-вече за да може Кали да използва този простор. Това ми е наредено и заявено от нея. Това са нейните изисквания. И ние ще ги изпълним. Там има едни перални, които ще ги сложим пак и тях до гаража. Тя извадя каквото има от тях. Няма да ви го показвам това. Някой ден ще случи. И заминава всичко на вторични. Така че се захващаме за работа. Да започвам. Хай. Това е за сега продължението, като се върне Калина, да измете. Бат Любо, как ти се струва днешния ден? Изкривих ли те от работа? А, можеш и по-добре. Трябва да се постараш. А, можеш и още тен. Може и още. Добре. Просто не стигна денят. И тото е, не стига времето. Изчистихме и по стара наша скъра традиция, когато изчистиме нещо, ние трябва да го напълним отново с буклуци. Затова сега ще донесеме ето тези и ето тези железа, които смъкнахме отгоре от асмата. Бат Любо, готов ли си? Готов. Готов картоф. Лесно ли беше? Много. Това е. Без никакви затруднения. Отиваме за следващото. Това мина без никакви затруднения. Другото ще е песен, бе. Кое е друго? А, е там, бе. На Дидо пак му хрумна гениална идея. Да сложим тази конструкция върху покрива. Защото да. Просто няма къде. Да. И действаме. Видяхте какво направихме. Сега това нейлон, с който беше покрит масата, ще го донесеме тук и ще го метнем отгоре и ще чакаме следващия вятър да го отнесе на някъде, където няма да го намерим. Айде! Това е което можа да роди гениалният ми мозък. Надявам се да ви харесва. На теб харесва ли? Е, това е. Последни штрихи. Да наредим бялата техника в двора или по-скоро на пътя и го пускаме бат Любчо да излита с 300. Днеска направо го убих от работа. Ако го видите в някой друг клип, да знаете, че е мъжко момче. Ако не го видите в никой друг клип, питайте къде е бати Любчо, защо не ти помага. Който разбира тук се спира! Това беше днешното видео, приятели. Направихме каквото можахме. Общо взето, нищо не направихме като хората, наясно сме с това. Но на Любо всичко много му хареса. Да. Да. Ти финални думи да кажеш? Лайквайте ни, шервайте ни. Супер, добре. Това не е заучено, да знаете. И така, чао хора. Надявам се да ви е харесало нашето епизодче. Хамаската работа те първа започва. По градината.
Мерси, Любо. Благодарим ви, че изгледахте това видео. Искаме да ви напомним, че вече може да ни последвате и в социалните мрежи. Линк за които ще оставим долу в описанието. Там качваме кратки видеа от нашето ежедневие и дискутираме различни теми. Ако това, което правим ви е допаднало, оценете го. Благодарим ви!